хора, аз съм Рекс. Сега, извинете, че не съм качвал от отдавна клипове, около една седмица, но не можах. И така, сега ще продължим оцеляването ни. Нищо не съм правил от последния епизод. Нещо ми стана с бандикама и трябваше да го правям сега, мисля, около 15 минутки епизод. И ето ни тук пак. Какво е ставало? Да, тук са ми всички неща, но няма храна. Аха, имам. Ето я. И събрах дърво. Мисля да почвам къща. Няма да е някаква особена къщичката. Дърво и камък. Вие какво искате от диаманти? Тук ще бъде нещо като... не знам. Мината е ето тук. Другия епизод пак ще слезна в мината. Но до мен е хубаво местенце. О май гад! Jesus. Ай, мамо. Къде да бъде? Искам да преценя нещо. Ето един стък и... тук ще поразчистим определено. Дойда. Да. Тук съм. И бандикама нещо да видя. Опа. Добре. Почвам пак. И тук ще направим ето така. Отворих ли? Добре, не е нещо. Трябваше сега. Къщата няма да бъде нещо много особено нещо. Да си взема кека. Така. Ще направя. Аз им дам кека. Не съм с купената игра. Мисля сега за Коледа, тази Коледа, да си купа Майнкрафт. Майнкрафт е хубава игра и честно да се кажа, много хора ви казват, че не е хубава игра, но на мен лично ми харесва, на другите приятели ми харесва. И така сега. И около 15 минутки ще бъде епизода. Нещо да... така да не... Тук малко ще поразчистим. Да. Тук. Дами и господа, не знам какво да ви кажа. Мисля, да, имам Майнкрафт на телефона си и мисля
кача няколко епизода. Но това ще е малко по-натам. Така, първо да започна. Едно. Три мисля, че ще е достатъчно. 4. Извинете. Тази играшка. Опа. Да е по-голяма къщичка. Сега, само да я направя и идвам. Нещо така, нещо много ясно. Да видим. Да, хубаво се получи къщичката. Не звучи нещо. 4. Омага. И тук съм хора. Сега ще трябва да потърсим малко пясък. Това тъй къщичката не е нещо сложно да я направиш. Така, по-натам ще си я развивам. Сега само стъкла ни трябват. Не знам къде има стъкла. Как да ви го кажа? Ще трябва да намеря. Защото трябва да довършим къщата ни. На колко стъкла трябва? 30 и нещо. Значи колко стъкла ще ни трябват? 2. Значи 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38 стъкла ще ни трябва. И отивам да търся стъкло, пясък, така да се. Ето, да видим, ето там има пясък. И че? Така, да си мина на ръката. И сега 36. Абе 40 стъкла ще ми трябват. Така да кажем. О, тук доста яко стана. Как се го направи? Какво ли е това? О! Май гад. Мъстенце. О, ти какво? Само една ли е? Майче да. Хубаво. Сега като са пясъка.